Акулите са едни от най-страховитите и същевременно най-неразбрани създания на планетата. Въпреки че често ги виждаме като безмилостни убийци, истината е много по-интересна и изненадваща. Те са живи реликви от древни времена, съществували много преди динозаврите. Днес в океаните има стотици видове акули. От малки и безобидни до гигантски хищници, които управляват морската хранителна верига. В това видео ще научиш най-интересните и шокиращи факти за акулите, които ще променят начина, по който гледаш на тях завинаги. Факт номер 1. Акулите съществуват от над 400 милиона години. Акулите са едни от най-древните животни, които все още живеят на Земята. Те съществуват повече от 400 милиона години, което означава, че са се появили много преди динозаврите. Това ги прави истински оцелели в еволюцията. Те са преживели масови измирания, климатични промени и огромни промени в океаните. Тяхната форма и ловни способности са били толкова ефективни, че природата почти не е имала нужда да ги промени. Факт номер 2. Не всички акули са опасни за хората. Повечето хора свързват акулите с нападения, но това е огромно преувеличение. От над 500 вида акули само малка част са потенциално опасни за човека. Реално най-често опасните видове са голямата бяла акула, тигровата акула и биковата акула. Повечето акули са малки и се хранят с риба, ръкообразни или дори планктон. В действителност, шанса да бъдеш нападнат от акула е изключително малък в сравнение с много други рискове в ежедневието. Факт номер 3. Акулите имат невероятно силно обоняние. Една от най-впечатляващите способности на акулите е тяхното обоняние. Те могат да усетят следи от кръв във водата от огромни разстояния, понякога на километри. Техният нос е специално устроен, така че да улавя химически сигнали във водата много по-добре от всички други морски животни. Това им позволява да откриват ранени животни или плячка дори в тъмни и мътни води. Тази способност е ключова за тяхното оцеляване, особено в океани, където храната не винаги е лесно за намиране. Факт номер 4. Те усещат електричество. Акулите имат уникално сетиво, което почти никое друго животно няма. Електрорецепция. Те могат да усещат електрическите импулси, които живите същества произвеждат чрез мускулите и нервите си. Това става чрез специални органи, наречени ампули на лоренцини, разположени около муцуната им. Благодарение на това акулата може да намери скрита риба под пясъка, дори ако не я вижда. Това е като природен радар, който работи перфектно под водата. Факт номер 5. Акулите имат много редица зъби. Зъбите на акулите са едно от най-страховитите им оръжия. Но това, което е още по-интересно, е, че те не разчитат само на една редица зъби. Акулите имат няколко редица зъби, подредени като на конвейер. Когато един зъб падне или се счупи на негово място, бързо израства нов. През живота си някои акули могат да сменят хиляди зъби. Това е изключително полезно, защото при лов зъбите често се повреждат. Факт номер 6. Някои акули могат да достигнат огромни размери. Когато си представяме акула, обикновено мислим за голямата бяла акула, но в океаните живеят още по-големи видове. Най-голямата акула в света е китовата акула, която може да достигне над 12 метра дължина. Въпреки размера си, тя е напълно безобидна за човека, защото се храни с планктон и малки рибки. Друг гигант е гигантската акула, която също се храни основно с планктон. Това доказва, че размерът не винаги означава опасност. Факт номер 7. Голямата бяла акула е създадена за скорост и атака. Голямата бяла акула е един от най-ефективните хищници в океана. Тялото ѝ е аеродинамично и създадено за бързо движение. Тя може да развие висока скорост при атака, особено когато се изстрелва нагоре към плячката си. Често атакува тюлени отдолу, като използва изненадата като основно оръжие. Нейната сила и размер я правят истински господар на океана. Факт номер 8. Акулите не трябва да спират да плуват, но не всички. Има мит, че ако акула спре да плува, тя ще умре. Това е вярно само за някои видове, които трябва постоянно да движат вода през хрилете си, за да дишат. Но много други видове могат да стоят неподвижно на дъното и да дишат нормално. Например, рифовите акули често почиват на морското дъно. Някои акули използват теченията, за да пестят енергия. Това показва колко различни и адаптивни са тези животни. Факт номер 9.
Акулите имат изключително добър слух. Акулите могат да чуват нискочестотни звуци от големи разстояния. Те могат да засекат вибрации и движения във водата, които други животни не могат да усетят. Например, ранена риба или плячка, която се движи панически, създава вибрации, които акулата може да улови. Това им помага да откриват храна, дори когато водата е тъмна и видимостта е нулева. Слухът им е още едно доказателство, че акулите са перфектни ловци. Факт номер 10. Кожата на акулата е като шкурка. Ако някога си докосвал акула или си виждал отблизо нейната кожа, ще забележиш нещо странно. Тя не е гладка като кожата на делфин, а е груба като шкурка. Това се дължи на малки структури, наречени дермални зъбчета, които приличат на миниатюрни зъби. Те намаляват съпротивлението във водата и помагат на акулата да плува по-бързо. Освен това, тези зъбчета защитават кожата от паразити и наранявания. Факт номер 11. Акулите играят ключова роля в екосистемата. Акулите не са просто хищници, те са важна част от баланса на океаните. Като върхови хищници те контролират популациите на други морски животни. Това предотвратява прекомерното размножаване на определени видове и поддържа екосистемата здрава. Ако акулите изчезнат, хранителната верига може да се срине и океанът да стане много по-беден. Затова учените смятат, че акулите са жизнено важни за здравето на морската среда. Факт номер 12. Някои акули могат да живеят над 400 години. Един от най-шокиращите факти е свързан с гренландската акула. Този вид живее в студените води на Северния Атлантик и може да достигне възраст над 300 години, а според някои изследвания дори над 400. Това я прави едно от най-дълголетните животни на планетата. Тя расте изключително бавно и достига зрялост след повече от 100 години. Представи си животно, което е било живо още преди индустриалната революция. Факт номер 13. Акулите имат изненадващо добра памет и интелигентност. Много хора смятат, че акулите са машини за убиване, но това не е вярно. Те имат добра памет и могат да се учат от опит. Някои изследвания показват, че акулите могат да разпознават определени места и да се връщат към тях, когато има храна. Те могат да запомнят опасности и да избягват ситуации, които ги застрашават. Това доказва, че са много по-умни, отколкото изглеждат. Факт номер 14. Акулите са застрашени от хората. Въпреки че хората се страхуват от акули, истината е, че акулите трябва да се страхуват от нас. Всяка година милиони акули биват убивани заради перките си или като страничен улов при риболов. Това води до драстично намаляване на популациите в океана. Много видове акули са застрашени или дори на ръба на изчезване. Ако този процес продължи, океаните ще загубят едни от най-важните си хищници. Факт номер 15. Нападенията над хора са редки и често са грешка. Нападенията от акули звучат страшно, но статистически са изключително редки. В повечето случаи акула напада човек по грешка, защото го обърква с тюлен или друга плячка. След първата хапка много акули се отдръпват, защото човекът не е естествена храна за тях. Повечето акули не търсят хора като плячка. Реално повече хора умират от ухапване от кучета или дори от паднали кокосови орехи, отколкото от акули. Акулите са невероятни създания, които съществуват на планетата от стотици милиони години. Те са перфектно приспособени към океана с уникални сетива, сила и ловни умения. Но в същото време те са жизнено важни за морската екосистема и без тях океаните няма да бъдат същите. Следващия път, когато чуеш за акула, не мисли само за страх. Помисли за древен хищник, който е част от баланса на природата. Ако това видео ти хареса, не забравяй да го подкрепиш с харесване и абониране, защото всяка седмица те очакват още интересни видеа за животни.